продължаваме с бизнес дели. Вече сме в тази част на предаването. Тук сме с колегата Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването Темите за веники. Здравей, Митко. Поглед традиционно към темите от предаването. Малко ще навлезем в твоята територия. В първата част от 17.40 преди два дни в София се проведе форум България по пътя на еврото. Всички знаем, че стратегическа цел на нашата държава е да се присъедини към този най-богат европейски клуб. На този форум, на който присъства между другото и заместник председателя на Европейската комисия и комисар по отговарящ по въпросите на еврото и финансовата стабилност Валдис Домбровскис, нашият финансов министър Владислав Горанов каза, че България най-рано може да се присъедини към еврозоната през 2022 година на 1 януари. За мен това се вижда прекалено оптимистична цел, просто защото за сега България все още не е влязла в валутния механизъм ERM2, така наречената чакалня на еврозоната. За да влезем там в момента са или предстоят стрес-тестове нови на финансовите институции, банки, застрахователни дружества. Оттам насетне неговата теза беше на Владислав Горанов, че основната цел е, когато се влезе в чакалнята на еврозоната, да се види валутата как работи, дали може да се справя сама с различни препятствия. При нас обаче този проблем няма, защото сме в валутен борд и можем, като си направим съответните промени в законодателството, да се присъединим към еврозоната. Валутният борд ще остане и в рамките на самата чакалня. Да. Това е важно, защото това беше предмет на дебат. Разбира се, защото те първа ние да се изваждаме от валутния борд и да на плаващата курс да отидем, да истина може да е прекалено рисковано. А щом има такава опция, по-добре да не рискуваме. Така че по този въпрос ние ще разговаряме днес с бившият председател на Сметната палата и преподавател по административно и финансово право, професор Валерий Димитров. Какви са от тук насетне възможностите, които предоставя еврозоната, за страховете, които изпитват хората, знаеш, че много от тях не вярват, че когато влезем в еврозоната, ние цените ще поскъпнат, инфлацията ще скочи и така нататък. От друга страна пък трябва да поговорим и за контрола над финансовата ни система, защото Европейската централна банка по съвсем друг начин ще се отнася и към нашите банки. Тоест, случаят с КТБ ще го забравим, няма да има такива проблеми. Каквито... Да, макар че имаше един случай с една латвийска банка през миналата година, но това е по-скоро инцидентна ситуация. Отколкото... Винаги има изключения от правилото. Да. Така че това е първата част от 17.40 с професор Валерий Димитров. Ще предложим този разговор на нашите зрители, който ако поемем по този път, ще засегне всеки български гражданин и ще промени неговото бъдеще. Може би най-важната тема изобщо в нашата държава тук насетне. Във втората част какво да очакваме? Във втората част пак пръст в нея и намеса на финансовото министерство, защото той предложи да каже точното наименование концепция за личните сметки на физически и юридически лица, водени от централни депозитар. Става дума за боновите книжки и придобитите с тях акции, които много хора са ги забравили там и те ги казват едни спящи акции. Да. От тук насетне идеята на финансовото министерство е да се раздвижат тези спящи акции, т.е. ако да се даде един срок, хората се сетят за тях, да отидат в централния депозитар и да ги предоставят на инвестиционен посредник, който да работи с тях и да печели, да губи и така нататък. По този начин ще се раздвижи капиталовия пазар и ще има нови острове. Говори се за една солидна сума от около 3 милиарда лева. 3 милиарда лева, грубо казано е такава сумата. И оттам може да се развижи самата икономика. Срещу тази идея възстанаха, грубо казано, но много остро възразиха всички работодателски организации. Целият бизнес общо взето. Да. Ивелин Желязков, директор тристранно сътрудничество в Асоциацията на индустриалния капитал в България, ще ни гостува по тази тема. И той ще ни каже какво ще се случи, ако ги извадим от тези акции от централния депозитар, ги предоставим на посредник, защото трябва да се знае, че в централния депозитар не плащаме за това, че те стоят там. При инвестиционния посредник ще има разходи. От друга страна пък от Министерство на финансите казва, че съществуват трудности при управлението на акциите и наследяването им, защото има много хора, които не живеят вече в България, те са забравили тези акции и така нататък. Изобщо тема, която
Те първо ще дискутираме, ако остане в публичното пространство и вносителите й не я изтеглят. Ако да. Има някакви промени в нея, може те първо да се говори за нея, защото действително засяга много български граждани. В процес на обществено обсъждане сме да. В момента. Да. Добре. Благодаря много, Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването темите. Гледайте се Отборени минути по телевизия Европа. Това беше всичко от Бизнес Дейли. Пожелаваме утре в 16 часа и 10 минути.